родители на лица с увреждания се събраха на пореден протест, този път пред Министерския съвет. Те не протестираха заради закона за хората с увреждания, не поискаха и извинение, поискаха оставката на вицепремиера Валери Симеонов. Оставка! Какъв човек? Без! Няма място на властта! Повод за гнева на протестиращите стана изказването на вицепремиера Валери Симеонов в интервю след Тристранния съвет за национално сътрудничество. В него той нарича майките на лица с увреждания кресливи, а децата им уж болни. Това беше откровено и подигравка, и обида, и жестоко отношение. Думи извадени от контекста. Така каза той и след това ги повтори. Не разбрахме точно от кой контекст ги вадиме, защото той повтаря едно и също. Креслив беше аз съм. И му искам оставката на господин Симеонов. Моментално на този човек. Защото обиди майките, обижда и мене, като баща на това дете. Това за мен не е човек. Той няма морал и няма правото да бъде в Министерския съвет повече. Оставка. Късно е за извинения. Извинението се приема чрез оставка. По-малко от това не. Протестиращите блокираха за кратко и движението на жълтите павета пред Министерския съвет. Появиха се и провокатори, които се опитаха да влязат в сблъсък с полицаите, но протестиращите се разграничиха от тях. Те се заканиха да продължат с протестите си, докато вицепремиерът Валери Симеонов не подаде оставката си.